И здравейте, приятели, аз съм Бротото, накрая Бирджан ми е истинското име. И сега мисля да играем Counter-Strike, защото има време само за него. Да знаете, вече почва да слизам да снимам по Майнкрафт, нали, от колко време не снимам. Аз съм снимал изобщо на Майнкрафт, но исках първо да се развея в Майнкрафт, преди да почна. Да. Сега ще се скрият, като се сложа той слушалките или коса там огромните. Огромните слушалки. Добре, чувам стрелба. Мисля, че тук има стрелба. Nope. Добре, почваме. Охо, чувам я. Оф, ти ли све, нема стрелките? Те са по-хубави. Не бе, защо си го изваждам, бе? Да се го вкарам пак. Нали по-тихо. Ето по-тихо е. Костатко е. Костатко е. Всичко напъки ми. Стой. Почваме. Ох, майко, хора. Абе, няма нищо. Ага. Хора, видяхте? Пълен нуб съм. Направих един хедшот сега. Да, аз бих последния и... сега вземам калашник. Да... Костатка е! О, последния, видяхте само как се прицелих, как го убих, ако искате превъртите назад, за да видите. Бум, мастърс! Да. Твам на би да сложа. Хора, заслужава си го. Няма страшка ще е. Няма страшка ще е. Хора, сякаш не мога да говоря на български. Видях хубавичко, то ми е малко хуба. Дичката ми е малко. Хора! Нещо преди, знаете, се ме убиваха, не бях добър, но не знам какво ми стана, просто... Да, същия съм си. Умирам на трета секунда. Ей, биха го... Аз стана дух. Ходя си. И тръгваме, хора. Само да знаете, аз съм Бирджан, знаете. Напишете по един коментар. Сега да ви кажа, тут съм Мераклия. Много искам да се абонирате за мен. Дайте положителен вод към Пипа. Да, такива глупощини. Абонирайте се за мен, харесайте ма. И всичко такива. Такова. Да. Протото е два. Ако искате да влезете в моя канал, напишете Бирхан Топалов и то само ще ви излезе. Знаете, баща ми изкашля веднъж. Сега намалих на телевизора гласа и баща ми тъкно спи. И кашляше малко, тъй че извинете за кашлянето му. И да продължаваме. Чакай, аз кога умрях, бе? Хора, аз сега ще вляза в клипа, като го пусна в YouTube. Ако искате и вие превъртете, напишете в коментарите кога съм умрял, на коя минута и на коя секунда. Защото, знаете ма. Добре, точно накратко ще умре, защото всички са подготвили тук. Костана.
Загина. Добре. Хора. Вижте какво взех. Просто невероятно взех. Невероятно нещо взех просто, хора. Невероятно, казвам ви. Това е най-готовото нещо, което съм виждал. Взехме ли? Да. Wings. Са бомб. Евентуентен. Бомба. Спокойно, няма да ми гръмим в ръката. Знаете, че на Counter-Strike не е толкова добра симулацията, да. Пенц! Видяхте, хора, просто тук се бил тъптус. Ох, то са снайпер цялата. Няма убие за 50 удара. И е от най-слабите снайпери. Кой върве? Чуете ли стъпки? Аз спрях. Ще вървя леко. Оф, че ме стряска. Че ме изтряска. Ще му забие един. Тук скриш ли са байканю? Не. Добре, никаква байканю да се крие. Ама мисля да се крия. Аре бе. Хора, ако не знаете с кое копче се активира бомбата, с лявото да ви кажа от сега, не са от дясното. О, хора, направо изкочих, се стреснах и... Какво да кажа? Ако искате превъртите, аз ще превъртя. Като го кача, искам да видя как съм изглеждал. Майко, мръсника. Абе, мреже! Аз му казах. Не, бомбата ще се бихне, аз ще умра. Добре. Чухте ли на последната бомба? Защото аз да. Аха. Димка. Аз съм добре. Ако ме питаш това. Добре. Тръгваме. Ох. Армахайца, бе. Чума да гледам. Хора, точно направо го разкъртихме от всякъде. От три страни му дойдохме. Една, две, три. Ако чуете баща ми, ще дам на стоп, ще се видим след малко, защото аз сега го чух, ако сте видяли, просто превъртете където сте такова. Върнахме се, хора и знаете, казах на баща ми само да не ме притеснява, що знаете колко мисля за вас. Дали ще се абонирате за мен? Добре, това беше за шегичка, малко да се посмеем. Ако сте се засмяли. Извинете за телефона ми. Един мой приятел ми е такова писал и се върнем след малко, като проверя какво е писал. И здравейте, хора, тук сме. Ама едно момче е тук, което много ме дразни, искам сразу да го убия. 5 часа го гледам. Оф! Ти ли си, бе? Що ме стряскаш те, бе? Димка. Добре, хора, приготвим се. Тъс игра да пусна една димка, за да може никой да не ме вижда, аз да ги обстрелвам докато те умрат. Разбрате. Аз съм с автоматичка снайпер, най-лесното при нас, при кантарите. О, шит! Бам! Кому става, бе? Защо аз умирам, той не умира? Еми, хора, видяхте сами, аз го удрям 5 пъти хедшот и нищо не му става. И ще се върнем след като почнем играта. Хора, играта не започна, като ме убиха. Тук виждам, те дойдоха след няколко минутки. Трима дойдоха, един си тръгна и са се подготвили тук. Двамата, ама един, ако им скочи, докато го убива, той ще убие него и край ще е това. Да, извините за това. Се върнем пак, както ви казах, след играта. Здравейте, хора, играта почна и се върнем. И здравейте, приятели, най-после успях сигурно да укротя майка ми.